И гледаме бълбоя или не. Той направи сет. Да, айде, набрахме и тук. Може и да избиеш деня, да излезеш на профит. Кажи някой забавен момент от Live Game Experience ти. Няма кой знае колко забавни е неща. С Негриано играх на Бахамица миналата година. Той е абсолютен клон. Не е забавно да се играе с него. Аз само ще ти кажа, че съм първи по нокаути в момента. Еми, с кога го слушаш? Ме, хлене. 8 ли станах, бе? 8 са, да. Ти си го спечели турнира, горе-долу. И какво за Негриано не ти хареса? Е, не, ма... То не, много, не е забавно, но е тегаво. Да, в фолт. И... Тегаво, че от много да, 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 да. Ма той май е така... Ти да говори, той говори колкото да говори нещо. Да, не, ма нещо смислено. Точно това си мислех, че той по този начин влияе на масата малко така. Мене не ме е издразнил, просто... Защото казва, че ти е издразнил, примерно. Не, не ме е издразнил. Просто е неприятен. Иначе да, не ме влияе на мислене или нещо. Ма, тия дето, нали, се смеят и на Фил Хелмут и така нататък, ама явно си доста добри играчи, защото... Нещо правят както трябва, не знам какво. Получават им се неща. Виж, че... Да, виждам. Включително и последните години печелят разни неща, така че... Да. Помислите за реакциите на играчите, като флопнаха две дами с пътия. Не мислите ли, че трябваше по-голям проблем да стане с това? Това какво е било? А, там на High Stakes играта ли? Не знам, аз това не съм го, това съм го изпуснал. С двете дами с пътия. Случва се. Ако можеш да кажеш къде е било това. Е, във Вегас беше. Ти гледал ли си? То го има... Те... го разпространиха, ама не се сещам сега на... Ама има на кеш, това, ако е било на Mega High Stakes играта, дето е пестинка, то това е брутално. Да бе, пълна пародия. Има ли го на видео или... По-скоро картинки имаш. Е, не, тук има нещо. Това ли е? Не, не знам. Ето бе, тук има Space Game и Super High Roller Cash Game. И, да, това е си. А, и то ли го рефлеки играл? Друго... Ето беше основния... И Daniel Coleman... Да бе, и... BCG-то... И всичките. А те си цъкат и Six Max. Цък! И никой не разбира. И мигат на пълцари. А тази чака. Гледай го бе, залага си. Чакай, какво стана? А ти от ли са? Какво стана бе? Не си е. Те не видяха какво стана. Те не видяха какво стана. А то чак става за... Той си бедна без да види флопостите, просто... А за какво мога да гледа флоп? И сега са... Не, окей. Ми той горе-долу това каза, не ми случва се. Но, много забавно, тук е реакцията много бър. Его е. Его е. Ей, чиплиране на маста е. Идеално. 156. Неграно е супер, вие кой искате някакво дърво? Не награвам, не бута. Не награвам, не 30 м турнирни печалби е пиорлок. Ох. Е, ето. Ето, доволен ли си за? Доволен ли си от цъкалта? Не, май, трябва да сме малко на профит. Е, профит сме, но... Подлец, то кой е играл тук? И кобата. Ааа...
Day, no hands. А, той е на търнат. Че това... Е, не сме на профит. Ма баунтитата брои ли ги бе? Не, не, не знам. Май не ги брои баунтитата. Брои ги. Не, брои ги. Защото тук има 170. Да, брои ги. И какво? Ти какво, някакви дебели ли беше? Някакъв 75 има човек, не знам какво е. Какво 75 си играл? Това не е от днес. Една, не. Не, не е от днес, да. Чакай, чакай. Това е All Dates. Ааа, така бе! 100 долара на фред, бе! Даже гледай! Всъщност, къде ги брои баунтите? Аз не ги виждам като статус. Winnings? Net Winnings. Да. Е, това е. Се си напред, смазахме ги! Зозо, какво играеш в този турнир? 27%. Ми то свърши вече. Може ли 7% сега? Така. И пичове някакви въпроси, последни такива към Оги. Може да задавате. Сега, сега. Мисля, че доста добре се получи. Да не почвам да игра играта с катопчета. Ти играл ли си я тази? Не. Тя как се кажа, аз забравих вече. Ага.io, бе, айде сега забравя се. Ага.io, да. Не, аз наистина не съм играл от едно известно време. Еми, аз съм, това няма значение. Тя не се забравя, като колелото е тази игра. То има една минута делей, така че... Може би ще изчакаме малко за последни въпроси и така нататък. Да. Е, напред си. Да. По принцип, лятото трудно така се намират гости, така че сме ти благодарни, че моля. Дойде да си поговорим. Кой е във Вегас, кой е на море, кой не му се идва изобщо. Ти на почивка няма ходиш? Всъщност. Заминаваме сега уикенда още. Ти нещо разправяш, че даже в понеделник, който да, ми е с една седмица по-късно. На море ли знаеш? Ами, да, България или... Да, за 2-3 дена. А после с другите ми приятели по-късно, в средата на август. И то това ще ми е пак. Ще пиеш ли сега? Въпрос от нас, ще пиеш ли сега? Бих бил. Пил. Бих пил. Въпрос е Наско, пие ли в момента? Наско, ти пиян ли си в момента? Което е възможно доста. Барселона. Ти Барселона каза, че играеш, каквото има. То кога беше Барселона? Е, 18-ти почва. Планирате ли предаване като пилотното с не много добри играчи след сесии? Ми планираме, аз... Кой е бил пътното? Аз. планирам. Аз даже планирах да играя пак някакви турнирчета, като ми се доцъка, но сега в момента нещо ми е такова, не ми се играят много турнири. В смисъл, с не топ играч, че ми звуча като обида. Разбрахме те. Колко пари сте изгубили преди да почнете да печелите? Е, при мен не са били много. Тоест, даже не съм на покер, не съм губил. То май... Аз за първ път 2000, не знам коя година, като пак... докато още играех игри, загубих ни 50 долара и след това като почнах... Които не бяха твои дори. Те не бяха мои, аз бяха ми дали. Но след това е... не съм... Но то не е късно. Никога не е късно. Какво мислиш за Исилдър, Дан Колман и Скот Силвър? Еми, топ играч. Гений. Нови хора. Да. Дан Колман. Играл ли си с някой от тях? Турнир нещо. С Силвър най-много, но онлайн съм играл с него със сигурност, на живо не се сещам. И с Силдърката съм играл онлайн, сме се падали на една маса. Онлайн? Да, даже на... бяхме направили финална маса на турбо турнир. И то скоро, преди 3-4 месеца. Си Силдърката? Да. И то в най-рандом четвъртък, който можеш да се представиш. Е така. Няма серии. Даже не четвъртък, петък, сряда, нещо такова. Какво кабай? Е, 109 ребай. Турбо. Цъкали сте си. Да. Той си Силдърката много раздвижи покера по едно време. Там хайстексовете в фултилт.
То вече няма никакви хай стейкс, то за това може би така малко не се надъхва хората. Астрала е загубил 30 долара в началото, яко тегало му е. И то 30 долара са 3 долара. Еми, добре. Чакаме още някои въпроси. Чакаме някои последни въпроси. В това време... Успех, ноги, бити и пауър. А, Велико Търново пауър. Ага, мерси. Велико Търново е готин град. За туризъм. Еми, да. Няма вече. Роден там. Няма живот в малките градове. Много давно се прави. И той Велико Търново даже не се води малък. Е, малък. Сравнение с София. Е, че... сравнение с бая други градове. България, кои други? Пловдив и Варна. И след 15-то място. 88 000 човека има там. Само към 2009-та. С студентите, сигурно. Напиши класация по градове. Мисля, че е топ 10. Мога да хвана бас. Да, съм го хващал, аз съм го губил. Ето бе, към население по настоящ адрес е 71 000. 16-то място. 16-то място, намаляло е с колко бях това коя година? Еми, Илушки има към сега. От 88 са паднали на 70. Чупля се е Добрич, Сливен, Шумен, Перник, Пазарджик, Ямбол, Хасков, Благоевград. Преди. Уау! Аз мислих, че е реално по-голям от примерно от Пазарджик. По-голям от Вратско. Бива. Това е важното. Аз даже мислих, че е по-към 100 000, а то се оказа, че е, че е по-малко. Да. Еми... Той има университет там. Да, ма... Води се средно голям град. Да, даже не един май... Само един университет има? Е, само един. И военно училище има. Ага. И е от Благоевград по-малък? От Благоевград? Вау. Чакай, аз не знам. Да, бе, първи клас. Е, малко, то е точно за Благоевград. Защо има една легенда такава, всъщност не знам дали е легенда, че във Велико Търново се говори най-книжовния български език? Това и аз съм го чувал и доскоро си мислех, че е така, докато не се чух отстрани за първи път. И... Не, аз понеже не претендирам, че аз говоря книжовен български език, обаче във Велико Търново, като съм ходил, със сигурност не бих казал, че там хората са говорили да, да ми прави впечатление. Не, то прави впечатление, но лошо даже. Да. Е, но нали, много често го говорят, че там е място, където се говори в такъв и... Аз съм учил това, но предполагам не е така. Ще разберем, като отидем. Тръгвам. Да. Види 86 бъде. Лоу. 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 Добре. Няма въпроси. Ти пак за посещението. Да. Някой път, като се играе, пак може да поведеш. Да, да покажеш. Да направиш една... Да. Аз предполагам, между другото, че е доста от така по... изявените български покер играчи, които са турнирни, в неделя, като играят, малко ще им е трудно да дойдат да си опънат 14-те маси и да... Някой друг... Да играят. Небрежен ден. Рио сторито няма как да се покаже, нали, по телевизията. Нали, колкото и да им се иска на всички да го видят, просто няма как да стане. Единствено аз си го представям с някаква камера, просто отстрани да се снима, ама иначе да говориш какво правиш, какво се случва. И то е това, тегло. Пак и тегло 12 часа да те гледат. Steam Viewer и някой не прави анализ. Макар че като правят някакви такива бетове, стил, нали, да направи и колко си хи ръце без да спре, така го прави. Нали, една камера го снима, за да по-скоро удостовери бета. По-добре ми звучи с Hand History да се... Ако нали това бе целта, да се коментира. Анализ? Еми, да. Или да се запишеш сесията. Да, то и реплей на сесията няма да е по-малко интересен, да, всъщност. Да. То
Те също като в реално време, реално. Да. То и ти надали ще забравиш защо си направил някакъв плей. Ай, плюс това... После можеш да коментираш и грешки вече, като премислиш нещата. Да. Сигурност. Не, това то, не винаги ми е било по-интересно, докато играеш, как ти тече мисълта, да, дори да го чуеш някакси. Ти не знам, Наско си го гледал сигурно. Така да. Той говори докато играе, много яко. Нали, само, че трябва да разбираш доста, доста трябва да си съсредоточен да гледаш какво става и да, да разбираш нещата. Друго ниво сега. Той нас който чака да пиете сега. Да, той майте чака да пиете. Грига, колко джамбо, айде обратно по масата, че липсваш. Ще настрава, но липсваш. Липсваш. Добре. Добре. Еми... Добре. Значи, това е за сега. Да, че днеска и до изпредаване, не знаем кога ще е. Не знаем още, значи с гостите имаме малки така проблеми. Искаме да викаме интересни хора. Днеска в чата се включиха доста интересни хора, може да поканим някой от тях, не знам колко ще искат да дойдат. Аз, с или без зомби ми така, в смисъл такива хора разни, не знам дали биха дошли да подсъкат малко. Ясно знам. Ще ги питам, да. Добре. Добре. Айде, лека вечер на всички и до следващия път. Чао, чао.